Тази събота Великден по законите на природата. Отиваме в открития дом на едно семейство от Смолян за 6-те им деца и посрещането на Великден пред караваната, на поляната и на слънчеви батерии. Вяра Деянова също се връща назад към дивото. Добро утро! Добро утро, Лора! Ние тук сме много. Освен на Чавдар и голямото му семейство, тук са кокошките, пътпадъците, кучетата, слънчевите батерии на Чавдар. За всичко ще ви разкажем. Добро утро и благодаря, че ни приехте на гости във вашия дом под небето. Добър ден и добре сте ни дошли този хубав ден. Денят е хубав, между другото, допреди малко валеше леко, сега спря да вали. То по поръчка. Добре, да започнем поред на номерата, защото нещата, за които можем да си говорим с Чавдар, са много. Сега, тук се намираме, освен в подножието на красивата планина и в подножието на едно твое изобретение. То не е мое изобретение, ние просто комбинираме много съвременни постижения и по този начин доказваме, че може да се живее и без ядрена енергетика, без топлоцентрали и други подобни. Тази батерия, която ти си инсталирал тук, всъщност е вашето захранване с електричество за караваната, също така и апартамента ви долу. В Смолян се осветява и топли единствено с подобен вид енергия. Точно така. Зад нас има нещо много любопитно. Тук само да не събори огнището. Какво е това? Това е един тест за качествата на стъклопакетите. Исках да докажа на търговците, че не са прави, като не предлагат скъпи и сложни стъклопакети и с несложна техника, терморекордер, който записва различните температури вътре при различни стъклопакети. Ние установихме кое е най-оптималното, тъй като всеки няма пари двойни и тройни за стъклопакети, да се избере оптималния стъклопакет, без да има нужда да се плаща излишни средства. Добре, ти каква е твоята история? Как така успяваш да изобретиш всичките тези неща? Откъде си започнал? Учил си в техническия университет? Да, но го напуснах, защото по много причини. Бил си колега на президента Плевнелиев? Съседни факултети, но това няма значение. Това ми от дете. Мечтата ми е... Да изобретяваш? Не само да изобретявам. Значи, като виждам цивилизацията на къде отива и как се съсипва цялата планета, от дете ми е заложено и от моя баща, разбира се, как да живееме в хармония с природата. Тук можем да покажем и кокошарника, който всъщност е една луксозна вила за животни. Това как реши да го създадеш? Когато пътувахме насам, аз попитах кой живее там, казаха се твоите животни. Да, често пъти мисля, че децата си направили къщичка, но тя е фактически за нашите ултращастливи кокошки, както сега модерно се използва този термин. А вие сте едно ултращастливо семейство, ако мога да перефразирам твоите думи. Всъщност за вас се заговори, след като за втори път ти изроди твое дете. Домашни условия. Домашни условия, да. Да. Защо го направи? Защото това е нормалното раждане за нас. Това беше шестото ти дете? Да. Хармония, което е в ръцете на майка си. Да. Сега къде са обаче другите 5? Защото тук е и Синай. Може ли да ги извикате? Здравей, Юлия, как Здравейте, благодаря. Айде. Чудесно, няма. Човек трябва да се чувства така в навечерието на този светъл празник. Това е малката Хармония, за която говорихме. Тя вече се представи. Добро утро, Хармония. Добър ден. Как се чувствате? Чудесно. Добре, и тук са вече всички останали. Надявам се ги виждате. Аурелия е леко срамежлива, но с нея се разбрахме преди ефир, че тя е истинска вълшебна принцеса. И защото на вас тримата все още ви бъркам имената, ако може да се представите, господа. Аз се казвам Матей, Давид, Йоан. А това е Синай, който, когато не му е насочена камера срещу него, е много див и много бяга, а сега е срамежлив. Ами аз ще поканя домакините да седнем на вашата маса. Може ли да се наредите? Може би трябва да седна до таткото, между таткото и майката. Нека им младите господа да се наредят около нас. Вие посрещате Великден с изцяло приготвени от вас продукти, яйца, хляб, умесила Юлия. Да, козунака тук си го правим от слънчевото електричество. Хляба си правим ние, корабиките от пълнозърнесто
брашно. Яйцата са си наши. Вляво от нас има една от твоите батерии, която предполагам допълнително. Това е колектор, който топли водата за пералнята и за домакински нужди. Тази каравана, която е отдясно до нас, всъщност вие прекарвате цялото време, когато децата не са на училище. Живеете тук и мечтаете един ден да имате къща, нали? Да, кой е рекал Господ и това да се случи. Добре, а как успяваш да изхраниш това голямо семейство? Ами, послушахме премиер. Неговото детство ни даде пример и за кокошките, и за земеделието. Каза, който е гладен да си гледа овце, кокошки, биоземеделие, имаме оранжерия. Всъщност тази шатра, в която се намираме, вчера Чавдар я е вдигнал заедно с децата му в наша чест. Вижте колко са послушни сега. Вчера са работили с него, бяха с мокри коси и изморени вечерта. Да, защото имаше опасност да вали, както и виждате. Да. Добре, каква е вашата житейска философия? Каква е историята ти? Децата ти с библейски имена. Вие наистина не изглеждате като повечето ви връстници. Не мислите по този начин. Иска ни се повечето хора така да мислят, да са загрижени за бъдещето на човечеството, да мисълта ми да не е устремена към материални неща. Защо децата ти носят библейски имена? Това много често го казваме. Просто смятаме, че всяко име носи послание някакво. И е хубаво, още когато се роди детето, ти да заложиш като софтуер. Някакъв софтуер, който има някаква насоченост. Все пак това са велики хора, които са носили тези имена. Не ги подстригвате с дълги коси са момчетата? Не. Заради тях и аз се наложа да си пусна коса. А защо? Ами много помага за много неща. Зимата, за да не им стигат главите, лятото ги пази от слънце. Толкова предимства имат, че просто човек трябва да го установи. Не ги имунизирате? Това не искам да го коментирам. Но сте твърдо за този начин. Твърдо сме против имунизациите, заради детските, защото без тях въобще не може да се прехранва. Някой се може да ги имунизира. Добре, как минава един ваш ден? Как сте структурирали ежедневието си? Изцяло последната година и даже две в усилие да оцелеме. Тоест биоземеделието, копане, сеене, плевене. Юлия, ти, освен че се грижиш за всичките тези ангели, успяваш ли да работиш или си посветена изцяло на семейството? В промеждутъците, когато малката спи, да, разбира се. Ти не работиш, стоиш си вкъщи. В смисъл помагам тук в работата селскостопанската, която макар че ми е трудна и тати само ми се смее, че не ставам заселенка, въпреки че съм от Смолян. В какво вярваш? Какво ви дава сила? Защото децата ви са много красиви, имате много красив живот, но се сблъсквате и с доста трудности, със сигурност. Начина, по който сте избрали да живеете. Да, но трудностите само ни укрепват и ни каляват. Мисля, че на първо място трябва да бъде вярата, след което човек, отдаден на вярата, няма да среща трудности. Когато има човека до себе си и подкрепата на своето семейство, всичко върви напред. В навечерието на Великден се говори за чудеса. Вие имате ли ваша лична история, която определяте като чудо? Много. Много такива чудеса не се случвали, като например едно, защото питате как се справяме, питахте таткото как се справяме с изхранването. Трябва да ви кажа, че в момент, когато сме нямали и 10 стотинки в джоба, винаги се намира някой добър човек да ни посети и да донесе нещо за хапване или да остави пари за да си накупим най-необходимите неща. Това не е ли чудо? Да попитаме и малките. Вие се приготвяте за Великден заедно с вашите родители? Да. Какво правите, когато сте тук, когато не сте на училище? Вършим работа селскостопанска. Каква сложна дума. Оранжерии, копаем, сеем. Изглежда много сериозно. Бели не правите ли? За какво ви се карат родителите ви най-често? Ти няма ли да кажеш? На теб за какво ти се караха за последно? Не мога сега да се сетам. Ти вършим глупости и такива. Трудно ли беше вчера да сглобите тази шатра, в която се намираме? Не беше много трудно, ама много усилия се искаха. Дори мъничката Аурелия е пострадала. Ето тук до ученцето има нещо синьо.
Какво ви радва вас? Какво ви дава сили да продължавате? Защото това не е лесен живот. Всичко ни рада, всеки ден ни рада, всяка минута ни рада и кризата ни рада. Да. Добре, това е нашата връзка тук от малко над Смолян с семейството, голямото семейство на Чавдар. Може би, ако дойдем до година, ще имаме още една среща с поредния член на семейството, който се е изродил. Това е всичко от нас. Колко сме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 за сега. Благодарим на Вяра Деянова. А вие вижте какво сме подготвили за вас утре.